Над 46 000 израелсници ще пишат по вариант 1 на втората задължителна матура. Той беше изтеглен тази сутрин в точно 7 часа и 15 минути в Министерството на образованието и науката от общо два възможни варианта. Повече обаче, както ви казах и преди секунди, ще научим сега от Ана Карадакова. Ани, здравей! Здравейте, намираме се в двора на една от немалкото професионални гимназии в София. Всъщност, любопитното е, че изпит по професия, вместо по профилиращ предмет, тази година полагат около 21 000 зрелостници и доста голям процент от общо всички 46 000, които са на изпит днес. Впечатление обаче ни направи, че не липсват закъснели, директори споделят, че има и такива, които не се явяват на матурата, но знаете, тази година за първи път зрелостниците ще имат възможност, ако са се явили, дори да повторят явяването, така че да опитат да изкарат по-висок резултат и с него да кандидатстват в висши учебни заведения. Иначе наистина тази сутрин, малко след 7 часа, в Просветното министерство беше изтеглен вариант 1 от общо 2. На въпроса ни дали толкова малко комбинации, възможности, варианти не са опасност и сега да станем свидетели на изтичане на отговорите, отново бяха категоричен, че от тях няма как да се случи и всички мерки са взети за това. До края на деня обаче ще разберем дали все пак пробив е имало. Иначе малко след това беше изтеглена и 10-та тема от общо 18, по която ще пишат всички, които са в професионални гимназии за излизане от средното образование с получаване на диплома за професия. Всички зрелостници и днес имат 4 часа да пишат, така че най-рано в 11.30, може би, ако всичко върви добре, ще имаме първи впечатления от зрелостниците, дали матурата е преминала добре. Знаете, най-голям интерес има към обикновено всяка година към матурата по английски. В случая всеки четвърти 12-класник е избрал да полага този изпит. Все по-голям става брод пък на тези, които, например, избират математиката, знаете, значително трудна за повечето ученици. И така, какъв ще е резултат от днешната матура, изобщо и от днешната, и от тази в петък. В крайна сметка, зрелостниците ще разберат до 7 юни, когато очакваме финалните резултати. Благодарим ти, Ани, за тази информация. Разбира се, успех на всички зрелостници, успех и на родителите, които така стоически и героично да минат през всички притеснения и трепети за своите деца. Разбира се, малко по-късно в емисиите новини, Ани Карадакова ще се включва и ще дава още детайли по темата. Сега правим